Привет на всички, които гледат това, днес ще играем с Никол на Fortnite. Те че да ти отчаваме. Давай сюда чехол. Ай, Гошка. Давай. Ай, бля. Може ли, моля, се тихо, Иване? Че не чувам нищо. Них. Иване. Тихо. Ставам. Чакай, кой играй? А? Ой,
Не знаю. Че е в реклама? Че е в реклама и нещо заседна. Пада, ли си тя Англина? Не, аз съм братовчеда на Бого. Ами аз съм добра. Аз много съм добра. Топът му бе. Аз се убивам повече. Аз съм на... на 8. Ооо, 2 годинки по-малък с мен. Казах ти. Ще видим, ще видим. Ще видим. Ладно, мога. Я его. Чакай, я снял пушка. Баба. Я снял пушка. Это братовченко на английском. Никак это баба. Что ты смеля, да знаешь? Да знаешь. Опа. Леко. Ай! А, браво. Топът беше по-добре. Машина, бия. Yeah.
А, Майси, Майфай кошку. Майма, лъжиш? Май, това брато в чет ме лъжи. Живим! Я буду в чудо. Не знаю. Ага, топа-то убих! Много смел. Чувства, че това е гостко. Дъв-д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 ъв
Нети малъжиш през цялото време! Ти малъжиш през цялото време! Чувам, че това е твоя глас. Мехта. Victory. Ma bez da sabim. Top. А пък моята любима игра на Fortnite е тая игра, когато може, когато някой не уби, тогава пак сме в същата игра, бе. И пак можем. Она игра с базата. Нищо, ай.
Ай. По-тихо бе. Ай, натискай ми. Да, натиснах. Ето пишу. Отгоре под името ми пишу Ready. Ей, но срам. Абе, Иване! Аз не искам да те бия. Защото не мога. Не мога. А, тая игра вече ми харесва. Да, не е тая, която харесва, мама. Не е тая, която съм искала, но нищо. Някъде му гумия. Добре. Нали си в моя отбор? Нали така? Чакай, защо? Чакай, че не си в моят отбор. Моят отбор ли си? Ох. Ето тук, виж. Ето тук при царвицата има оръжия. Аз обичам царевица. Ням, ням, ням. Ето може да видиш колко не мога да обичам. Арабица! Ням, ням. Век, къде си? Еве. Да. Класки. О, е това. Да. Идвам къде си. Да. Къде чува ми? Да. Аз нямам толкова. Трябва да имам още. Как се кажеш, 119. Ой, аз съм искала снайпер. Аз ще взема един ден. О, да. Дърво. О, да, стана! Стой, трети левел!
Къде си хранитото? Някой ме стреля. Добре. Не. Да? Убих го! Убива ти баси ги от там на малко и ми греш ги убете. Да. Имаш ли такива патрони? Какви? Ей, такива. Вяжа. Не. Нищо. Добре, кога ти имам, ще ти дам. Някой не бива. Остана. Добре, нямам който. Как искам така? Вау. Аз съм събирала. А, ето виж! Патрони. А, виж. Я. Или я, дали са тя? Виж. Я ли са? Бели. Отгоре. Окей. О, има ябълки. Може да ядем. Аз имам две ябълки. Три ябълки, чак! От колата. От колата има. Има огън! А! А, не, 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 не! Колата! Колата не убива. Не ме убива с колата. Вече спасена маска. Боже, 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 спягай. О, не умирам. Я гам. Живот! Ооо, жалко.
Търс. А? Нямам. Намери ли? Намери ли? Ела. Ела, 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 А, не. Не ми трябва. Аз имам плътта. Един снайпер за мен. Къде си? А, не, не! Сега са надолу. Где надолу? А, не, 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 снапай, снапай се. Айде. Бяги, бяги. Аз умрях. Ако това не беше тук, ще яхме. И той беше много силен. Да.
сега е 5. Мале ти! Ети е 5. Чакай, че изпих едно хапче. Дай си пуска. Ау! Какво беше това? Аз съм много по-уча. Разимни мустата. Как си ги знаеш? О, не имам карта! Иди към ми, сми картата! Добре, браво! Ай, почеха бе! Почеха ми! Почху. Давай, давай. Эх. О, сега да взем карту. Направо ще взем карту. Ай. Ти си не рейди! Чакам те! Аз си имам ду! Добре, добре, чакам! Хайде. Ей, колко съм красива! Както и... както и в джив... в май. Уш мишмаш. А! Гошко, къде ти имам? О, може ли е тука, дружко? Тук искаш ли? Бъдеш кака вечерна. Какво стана? Кой е вред от дяволите?
Няма. Имаш един лук. Това ще взял. Има ли снайпер? Thank you.
Boško. Što sam znaš što nas zabi? А за как не видях? О. Не знаю. Ага, вот здесь вот база за ней звук. Стань с моей пушка. Да,
Наша база не убила мне кучу. Убиваешь.
Не. Я аж не на място. Ей. Къде? Виж, виж на този как има така, който сочва, нали? Това са мои хора, които нямат тези негоци. То банално бия мега. Не, тихат ме. А? Ау! Аз съм много добра. Да, аз съм много добра. О, да. Сап. О, убихта! Гошка? Гошка, кай! Абе наша сборка скоро може. Че ти не мал? Не, аз. Не, нямам такова. Как е на български бол? Това си си стрелеца, че си използвам. Ти баша. Атака. Атака. Yeah.